Здравейте, хора! На места. Много си добър. Днес ще правим... Ую, мери ми. Жино. Какво се смоле? Зарежете моя Тим приятел. Джамбел or Тим Днес правим Сами? поредица с ето я. Кац WWE? Да, днес ще правим поредица на Майнкрафт на фора. Бро Старс. Какъв е моя късмет? Той е моя късмет. Да, остейте моя рядко намиращ се приятел. Ще го захилиш, бе. Да не се чуват. Явно за това сме луди. Ясно. Вайпаре. Да знаете името му е Вайпар, ама не знам колко е Вайпар. Ужас. Какъв с който намерих да снимам. О, дървче! Майка. Мамка, много съм слаб. Ма ти верно ли си мъж, бе? Да, снимам. Как ме излага? Не си признай, че ме излага, бе, брат. Брат, ще качи, бе. Я покажи на камерата това. Да, с камера. Как да ти покажа с камера? Като снимаш майка ти. Ето, споделям ти екрана. Чакай малко, Виж, че снимам. Чакай, че се оплаших от братовчети. Да, но той е много страшен. Виж, че снимам, бе, пич. Я да видим. То зверно снима. Ти То сляп зверно. си или си сляп? Але виждам, че снимаш, бе, да ти... Каре, какво се говорихме? Да, аз не помня нещо. Ясно. Днес ще е първи епизод на тази поредица. Смятам поредицата да се казва оцеляването на Дрим, защото това е преводка. Сега ще разберете защо. Това е преводка, ти казах, бе. Да не съм. Ето защо е лодка. Ето защо е оцеляването на Дрим. Поради тази причина поредицата ще се казва оцеляването на Дрим. Ясно. Ние сме едни големи фалшиви дримове, ама... Нямаш проблеми. Нямаш проблеми, какво ти пука? Пич. Аз все пак съм имал за 3 минути диаманти, а не означава нищо. Нямам от една. Браво. Аз трети от една. Ако намериш диаманти в първите 10 минути, ще призная. Ди да му признаш, да му мислиш за истинския Дрим, брат. Аз знам, че не си, просто те мисля за такъв. Чувай. Ти трябва да дишаш и да издишаш. Поръчки, а трябва ни храна. Дишай и издишай. Ще да си помисля, че кучето се яде. Какво? Не, аз съм скат, брат, аз съм скат. Знам. Щях да помисля, че кучето се яде. Много съм добър, брат. Много си умен. Нали? Така ти, приятели. О, овчица. Ние сме мега прости пилета. Между другото, няма да е зле и ти, ако си свалиш OBS, за да мога да редактирам и от твоя екран какво се случва. Да, нищо не разбрах, така. Перфектни сме. Добре, това ще ми прилича на някакъв град. Да, бъдече. Абе, какъв град е? Абе, аз още не съм живял никъде, бе. Не съм много чух Крипър! Той ще ми ебе мамата. Какво? Вайпър, поне на клипове не се хули, бе. Не псувай. Аре. От мен да не мине. От мен да не мине. Чай сега, че намерих Добре, Iron Grad. каквото шибаността.
И ти сложа тия. Аз Брат, съм пещерняк. аз да съм пещерняк, вярно, брат. Не мога да си позволя да съм в цивилизацията. И двамата сме такива, да бъдат зрителите да бъдат спокойни. И двамата сме пещерняци. Да, накратко сме прости. Но нещата са създадени за умните хора, не като за нас. Вярно, брат. Като я си говорим. Ами, ай на къде ще ходим? И аз също събирам кул, смисъл, може да съберем малко храна и тогава да видим. О, айрон. Ай да намерим село, ама да не е в дезерт байом. Разбираш ли, Да, че аз се пречуках на куче току-що. да, чукай се, разбрах. Искаш да се чукаш. Добре, какви са тия зомбита? Оп, дойдох при тебе. Сега на клип го имам зомбитата правят 360. Тук паркирвам лодката. Сега правиш 360. Зомби 360, no scope, кухнат. Какво се случва сега така? Нищо ли няма? Умри, бе! Аз тук най-спокойно си взимах кул. Айрон. Да, видях го Айрона, щях да ходя, ама ти се появи. Аз вече не знам къде е Айрон, буквално имам само 3. Ама къде е то Айрон? Ти си го взел камци. Ти си доста слаб. Знам, брат, зато и... Това е Айрон. Аз имам 3. Яко. Аз влезнах по-надълбоко, брат. Какво Ами правя? аз мисля тук да започна да правя нещо. Мисля да намеря диаманти. Искай си. Мечтите се сбъдват, брат. Все пак. Вапър е, да. Да, съм много перфектен. Да, вапа. Аз съм вапа. Да, Ясно. ти си вече вапъра. Какъв дисреспект само. Ами такъв ще се. Брат, аз си направих къщичка само от копане на кул, бе, брат. Какво? Защото... Добре, ще се опитам да не пусвам само днес. Йо, Кой ти това става какво получава? означава? Какво означава това? Ами, че само днес ще се опитам да не псувам. Ти преди... в тази логика ти всеки ден псуваш. Така ли е? Ами, почти всеки. И твоите хора те харесват. Зомби. Зомби иска да ми го нато... Зомби иска да ме убие. Не знам, брат. Я забравих. Чай сега, че търся Илон. Че ще стане вайрал, казвам ти. Как ме излага? Как ме излага? Не лъжа. И че лъжеш. Още е ран? Значи пред... Равин! Перфектно идвам. Мамка му заврех са някъде. Къде са? Брашах да се хвърля в авата. Според мен, ако беше на хардкор, ще да ни е по-интересно. Смяташ ли като мен? Да, ако искаш да е на хардкор, аз нямам проблеми. Ами, трябва само да ме пазиш. Че тя неадекватен ли си? Пускам хардкора. Не, чуя сега ще умра. Така... Така... Оцеляване... Оцеляване... Защо имам само 4 айрон? Че не мога да намеря къде е хардкора, бе. То няма хардкор, само той ще ти кажа. Трудно? Не вярвам. Щеш ме вярвай, брат. Гейм... не съм се опнал, бе. Маля, къв съм. Ти си се опнал, ама... Пишеш гейм. Защо не пишеш гейм овър?
Трябва да мокнеш, това съзнаваш ли го? Ко? Game mode. Брате, сега ще умра, бе! Game rule, Виж, не мога да намеря откъде се прави това хардкор. И аз преди съм се пробвал. Принципно трябва да напиша keep inventory, ама Принципто си черен, така. аз съм черен. Сигурно, брат. Нали имахме фейс ревюта, бе. Не ти помня много лицето, брат. Сори. Ясно, значи си от слепите. Брат, паметта е за умните, брат. Не Аз знаеш. ще ти помня лицето, ако искаш да знаеш. Ти си бил умен. Аз не мислех, че си от моята рода. Ами аз съм от твоята рода. Не Ще си ме прилича, обидиш? брат. Ще ме обидиш? Аз как ще те убия? Ще ме обидиш, ти казах. Как ще те обидя? Емо ми звъни, by the way. И пиш геймру, не мога геймру. Първо, защо не ми каза, че няма кейп инвентор? Ето. Малко трябваше да те надрискам тогава. Дай на мене. Значи искаш да умра. Не, исках някой да умре и тогава да го напиша. Брат, и ако не ме телепортираш, ще псувам. Чакай, бил се с скелет. Чакам те 20 секунди. Благодаря, здрим. Така, 20, 19. Така, време е да се взема нещата. Да, ти си ги откраднал, явно. Не съм, нищо не съм барал. Дай ми нещата! Тук са бързо. Окей. И вече как ме обвинява, че съм откраднал нещата. Добре. Ами, тук вече е задъна на улица. Те тук само да взема айрона и мисля, че сме готови с този равин. Ми кажа, се умитаме. А ти сложи ли сега кейп инвентори или? Да, сложих. На камера съм го сложил. Ужас. Между другото... Представи си, ако това клипче наистина стане вайрал, бе, брат. Че е си популярен. Защо се закри? Сега ще те убия. Не биш хубаво. Не, на сърце и половина съм. Емо, защо ми звъни, by the way? By the way, на мен ми звъни by the way. Чай, ще му звънна. Че ми писна тази черна гейка, която за нищо. Клипче, защото... Да, няма. Но набързо, защото наистина. И пича ми затвори много ясно, много е добър. Така. Имаме айрон. Направим и така, ще направим и бутушки. Така. Много сме добре, имаме сутрък. Ако така се чете, защото аз съм сакат. По-английски. Така, един меч. Ще си запазя едно айрон за такова. Защита, защото малко ме е страх от зомбита, от чудовища, пък все пак инвентори без по-добре да не умираме. Все пак моят приятел умря. Аз съм много скрит. Така. Така. Парадва. Парад. Малко ми е скучно без моят приятел. Отиде да се обажда на Емо. Вайпер, так му говорих за тебе, за хората.
Що? Казах, че ми е скучно без теб. Как ме излага, брат? Имам го на камерата, ще го посна в YouTube. Знаеш ли, че може да не е в канала, в който ти казах? А? Знаеш ли, че може да не посна клипчето в канала, в който ти казах? В кой? В един друг. Знаеш, че аз ще лифна и ще остая сам. Що? Отивам да играя съм Roblox. Да изчакай малко само да направим. Брат, нещо. Цял ден играем нещо Майнкрафт, брат. Не цял ден, но повечето време. Добре, ще остана още малко, ще се кача горе. Ок. Кажи, когато си готов с видеото и ми пиши. Окей. Ай. Ай. Ами, малко моят приятел ме остави. Той се качи вън. Сега трябва да се качим горе. И явно утре ще правим част втора на оцеляването на време. Единственото, който не оставя да се качим горе. Малко ми е гадно, защото първият епизод беше доста кратък. А пак, да. Гадно ми е, че останах сам. И днес, като се качим горе, ще спирам видеото. И междувременно хора, може да пишете в коментарите какво искате да направим в този сервер, защото освен, че ние ще играем, ще изпълняваме и ваши желания. Така че... Другия епизод може... Това беше по-бърз начин. Другия епизод може да направим повече неща. Аз ще събера малко. А пък ако искате някои други игри, може да пишете също в тях за коментарите. Например Roblox или... Нали осъзнавате, че най-вероятно, ако не са някакви безплатни, няма да играем с този човек, ама пак ще имаме клипчета с тях. Така че пишете какво видео да направим и да. Чао хора и до следващия епизод.